това е нещо, което планирам от 3 месеца насам. От до. И си мълча 3 месеца. Накарам да седна на предната седалка като пасажир. Не ми дава нито да карам, нито ми казва къде ще ходя. Надявам се само да не ме отвлече и да не ми продаде органите после. Жена ми ме заведе на море, плаща всичко. Аз съм дошъл тук само да ям и да пия. Чувствам се малко като жените, когато ги водят по почивки и им плащат всичко. И проблема е, че малко ми харесва. От всяка цикна, тук после искам Дубай, Маракеш. Това е прекрасната ми жена. Това е по-прекрасният ми бургер. Това е най-хубавият рожден ден, който съм имал някога. Пожелавам на всеки, който гледа този клип, да си намери жена като Стефани. Това, което Стефани ми подари. Добре, да започва подготовката за рождения ден на моя прекрасен годеник. Сега, подаръкът му е следния. Уикенд в Гърция. Нищо кой знае какво. Да, всъщност най-големият подарък ще си го получи края на вечерта там, когато излезнем за рождения му ден. Когато ми изведе, не почерпих, за рождения му ден първата вечер. Отиваме сега в петък, днес е сряда. Най-големият ми подарък се крие ето тук и е планиран преди доста време и ми е доста трудно да си мълча за тези неща, обаче стискам зъби, ногти, пръсти, всичко, за да мога да се сдържа и да не издам нищо. Сега той единственото, което знае е, че ще правим нещо уикенда и знае, че не трябва да си прави никакви планове, никакви задачи, защото е изцяло мой. Общо взето, сутринта го товаря в петък, просто тръгваме. Аз ще му събера багажа утре вечер. Горе-долу имам някаква идея какво ще нося. Ще му събера подобни дрехи на моите, за да си отиваме. И също така, само да спомена, че подаръкът му е от Shein. В края на видеото ще се разбере за какво става въпрос. Дълго очаквам подарък е. Много голям, в същото време много малък. Така, също от Shein поръчах еднакви бански и сега ще ги отворим. Така, това е единият чифт бански. Така да е всъщност два. Един за мен и един за него, както казах в тон, които ги купих с идеята той изобщо да не се досеща на вечерта, в която събираме багажа, какво ще правим. Затова има бански в моя багаж. Това е единият чифт, сега ще покажа и другия. Много симпатичен. Много ми харесват. Разкошни са. И си отиваме. И в същото време няма да се налага да го гледам с шарени бански, защото аз не обичам. Също така вчера взех от Теди 2 чашки, много готини. Също така, понеже съм много добричка, му взех една пура, за да може да се радва на плажа. Харесва ми малко измачка на панделката, но ще ми прощава. Той ме чака. Казах му, че ще бъда между 8 и 8:30 при него. В момента е 8:23 и аз още не съм там. Здравей, Душко! Здравей, Карна! Здравей, новия ни влог. Новия ни влог? Да. Аз ще кажеш, поне се облекал. Що, добре си? Аз така си ходя по принцип. Какво ще правим според теб утре? Мисля, че ще ходим някъде. Добре, трябва да вземем някои неща. Откъде? От гардероба ти. От гардероба ми. Да. Ама сега, или ще ми кажеш какво ще правим, или не знам. Няма да ти казвам. Просто ти казвам, че трябва да вземем някои неща, защото утре ще ставаме рано. Колко часа трябва? Утре какво ще правим? Ще станем рано. Колко рано? 4:30. А ти ще ми събереш багажа? Да. Имаме сделка тогава. Добре, следваме списък. Какво? Да няма да му продават за органи. Как позна? Good morning, everybody. Не знам къде ще ме води, ама легнахме си в един нещо и в момента е почти 5. Много се надявам да се заслужава. Какво? Много се надявам да се заслужава. Дай ще ме направите тук в Бобов дол. На почивка. Не по-далече.
Ще готвя Какво ще готвиш? за караме. Накарама да седна на предната седалка като пасажир. Не ми дава нито да карам, нито ми казва къде ще ходим. Ти си гост. Аз съм гост. Надявам се само да не ме отвлече и да не ми продаде органите после. Какво? Нищо. Сега каза ми, че дано е това, което си мисля. Какво си мислиш? Че имаме да играем сиртаки. Тя такива фрапета прави като пътуваме за Гърция, така че... Аз винаги си правя фрапе, когато лятото някъде. Не знам, на мен ми е правил фрапе само към Гърция, като сме ходили. Знаеш, сега да разкажа как в сряда за малко да се издам, обаче много добре го изиграх, щом не си разбрал. Пише ми една приятелка, направим едно видео с грим, да ми бъде модел. И аз, нали, казвам, че съм много надъхна, обаче сега уикенда ще пътувам, нали, и после като се върна ще го направим. И в бързината, докато работя, ти пиша и набързо да ти кажа каква е ситуацията и си заключвам телефона и продължавам да си работя. И по едно време на екрана ми изписва какво море. Как се разтупка. А това е нещо, което планирам от 3 месеца насам, от до. И си мълча 3 месеца. Ако се бях издала 2 дена по-рано, просто нямаше да си го простя. Добре, че имаше предположение, нали? Да, добре го изигра. Добре. Добре, че преди това сме си говорили всъщност, че Стефани ще идва потенциално с мене на едни снимки на морето. И тя не знам, ще видим това, и аз пиша какво море. Викам за това, за което ви говорихме ли? Тя, да, за това. Не, ти ме пита какво море и аз в паниката написах, нали ще ходим. И по принцип, ако малко по-късно се сетих, нали, за юли месец за тези снимки, и си викам, сега ще го изиграя така, все едно едва ли не някога ще ходим на море, обаче няма как ще да го въртя така. И той, ама за снимките ли аз? Да бе, ма нали, такава супер сигурна. Но то беше мега странно, защото тя ми пише за това море. И викам, ма ти ще идваш ли в крайна сметка? Не знам, ще видим, ще го преценим. Жена ми ме заведе на море, Лъвки си. плаща всичко. Аз съм дошъл тук само да ям и да пия. Така че сега... Искаш ли да видиш сега една изненада тук за предполога? Да не кажеш, че наистина не съм помислила за всичко. Така. Сега ще изкара пура. Без да знам. И я нацелила точната пура. А запалка имаме ли? Запалка... Мисля, че имам това обаче в другата чанта, но няма да е за толкова, ще другите по-хубаво. Да. Днес нямаме време. Когато тя Моя каже, преценка... тогава ще пуша, когато тя каже, тогава ще ям. Малко ни е тънък бюджета, затова ядох кифли до сега. Айде сега го пусти. Чувствай се сега. Няма какво да лъжа. Чувствам се малко като жените, когато ги водят по почивки и им плащат всичко. И проблема е, че малко ми харесва. Ще взема да свикна на това нещо, ще го изчаквам всеки път. Така че за Стефани, като го гледа това нещо, защото тя сега се преувлича, малко да почне да се стяга, защото трябва бюджета малко да се дигне. Не може така само Гърция. Трябва Дубай, Мумбай, това. Казах на хората, че ще свикна на такъв тип почивки ти да плащаш и ще трябва да се стягаш, защото всяка свикна тук, после ще искам Дубай, Маракеш. В тяхната фирма плащат. Само на нея не. Поръчах си ягодова лимонада, която е 5 евро и е без захар. Много вкусна. Айван сега отиде да се изкъпе отново и малко по-късно ще го информирам за планът ни за тази вечер, а именно вечерята и съответно най-хубавия подарък. Как е?
Ух, ботка. Боцка. О, ботка. Защо не си взехме чеклите? Мен ми е добре. Чудесно, радвам се за теб. Мега небрежно. Балкан дед. Пишеш на бабите като се опитват да... А ти с тази стойка? Баща ти на морето. Какъв то гръб бе? Кое? Какъв е то гръб? Ец, стой! Каква блаженна усмивка, я пак? Шезлонзите с чадър тук излизат 10 евро на човек. На Времената. На пета линия, да, добре, на пета линия. Но от втора до четвърта са 15 евро, нали така? И първа са Първа са 20 евро, да, като ние сме супер близо, те и без това са наджачкани линиите, не е нещо, кой знае колко. Честно казано, никой не ме е питал за какво сме си платили. Ако бяхме тарикати, което аз го предложих, но Стефани е коректна, каза да не го правим, ще да седна просто на първия шезлонг, докато някой не му изгони. Не, няма така да правим. Ние сме примерни. Тя е примерна. Къде ще ми водиш? Не знам, ти мере, аз съм тук да штракам с пръсти. Не. Може някой гирос значи да дадем. Така. Ти всичко само искам да кажа. Бати котито. Бати котито. И тебе няма да те върна. Не знам, ама всички ще гледат тебе със сигурност. Бати котито. Бати котито. Така, аз се включвам с едно бързо изказване. Пожелавам на всеки, който гледа този клип, да си намери жена като Стефани. Бати късметлията съм. Направо, с извинение, майката си е бал. Сега е фалирал. Дидушко, на здраве. На здраве, любов моя. Бичкам те, бе. Така, да обясня какво Стефани яде в момента, преди да сме го изяли, защото не му остана много. Това всъщност са скариди, които се правят на камък и се поливат с нещо, което не разбрахме какво е. Твърде сме гладни, за да запомним такова нещо. В момента дойде салатата, която е с плодове, рукола. Това мисля, че е като фидене е този сорт. И сирене и сорбет, което е сладолет, лимонов. Изглежда много, много интересно, много странно. Това е най-странната салата, която съм ял някога. Сладко, кисело, солена. Даже не мога да опиша колко е странно да го ядеш това нещо, ама наистина е като експлозия от вкусове. Разядката. Стефани, какво си поръча след като каза, че е преяла и не може да яде повече? Казах, че съм се наяла, че ме засити салатата и да си вземем за разядка, защото са вкусни, ама да ги помня толкова големи. Колко? Няма и 100 евро сметка за цялата тая работа. Имаме 2 чаши вино, имаме 2 салати, то не малки. Имаме... Най-скъпите основни си взехме, деца вика. Да, с морски зарбе ризотто. Отделно имахме Картофките. тези брускетите с скариди. Също 2 големи води, картофките и комплимент. Така, тъй като направихме финалния подарък, Стефани ми го подари, но имаше тежката задача да натисне един бутон и не го направи, но тъй като съм видеограф и знам колко често се случва това нещо, няма да се сърдим. Това, което Стефани ми подари, това нещо ще остане за мен. Но това, което казах в предния клип, защото имам минута и половина преди да ми свърши картата, това е най-хубавият рожден ден, който съм имал някога. За първи път
ми минава рождения ден без нито някакви лоши новини, без нещо да се прецака, без нещо да се случи. И това се дължи единствено и само на най-добрият ми приятел. Чудесно, само паските на банани липсват. Най-яките пански, само да ти кажа. И аз само това си мисля. Сладки са, бе, Душко. Изглеждаш по-голям, примерно на 10. Добре, сега отиваме към Paradise Beach. С моят годиник. Не избърках, а? Защо караш бос? Но да забравя да караш чепи. Така ли? Да. Не съм сигурен и бос дали не е за закон, но... С чехли съм 100% сигурен. Какъв сладур. Това е прекрасната ми жена. А това е по-прекрасният ми бургер. Стъпваш ми на пръста. Кетчуп, моля. Благодаря. По-бързо само. Бургера струва 13 евро, има картофи, има чедър. Ето тази лелка много ме дразни. Само кетчуп, да. И нали знаеш, по-бързо. Водата е кристално ясна. Най-трудното нещо като мъж, когато влизаш във вода, е да си намокриш тъшаците. Сериозно, ще го ставиш пристани. Стоян Колев. Искаш да се изхарача. Ще те пребия. О, да! Браво, бе, Смълчагов! Погледът ти е безценен. Разбираш, че ще блокирам. В реалния живот. Ще блокирам, да. Тук пише Ама престани. Craziness is in my veins. Only God can judge me, ще го напишем, бе. Family. Какво за фемили? Напиши си Family. Това Family. Фамилия е. Въй, с какъв човек съм се хванал. Аз ще си татуирам един вълк и такова. И една гора. А? И един лъв мога да стане. Имаш гълъб, хайде бягай. Това не е гълъб. Ай, кой знае какво е това? Много е смотано тази, няма да си говоря повече сега. Здравейте, включвам се, за да покажа жена ми. Мукню! Абе. Мукню! Мукню такова не стана и сега. Вау! Каква коса? Това не воли заболява врата така да... Еми заболяване да видиш какво ни е. Какво ми заболява? От мятане. А. Какво ще му се случи след малко? Аз няма глупост, какво трябва да го монтирам? Мисли някоя глупост малко. Спреш на изтънчен. Аз съм искам. Да. Така... Само аз тази връзка да видим малко класа. извинете, класа се не знаех, че плюс в морето и по пъти над път. Не само плюй, питай. Така, не знам дали ще повярвате, но закъсняваме за резервацията си. Ей, затова ли я взе камерата от ръцете ми? Да. Ти каза, че не бързаш. Аз казах, че не бързам. И? Да, и тя прецени, че това означава, че можем да закъснем с половин час. Вина. Да, Да. Защо не казаха, че ще искат да ни преместят, да не сме на хубава маса и затова им казахме, че просто ще си ходим. Че искат да ни преместят, ще се запазили. Тя рече, резервацията не била някъде другаде. Аз просто им казах, че ще си ходим.
И сега може би ще кажа, че има цветна маса. Thank you. Така дойде ни храната. Това са калмарите, които струваха 18 евро, мисля, че порцията. И това са ни зукините, които не знам колко струваха. Мисля, че към 6 евро. И това е жена ми, която е безценна. С? Станахме, закучихме, сега отиваме да се видим с едни приятели. Тук са на каравана с децата и ще ходим малко да им досаждаме. Добре. Хай. Как си? Добре, ти? Ще ма снимаш докато всяка после се разкараме, ще... Много е шега, дори и на сянка то може да се види къде сме се скрили, обаче толкова е топло. Сега нашите приятели отидоха да си приспиват децата, Айван е във водата естествено. Не мога да го изкарам, даже не е разбрал, че приятелите му са готови и трябва да ходим на обяд при тях. Така че сега го изчаквам и отиваме да ядем. Вау. Чела, ако сте приятелите. Дай да ги на тъмна и да си вържи псата. Що бе? Така си естествена. Това е къмпингарка. Това е Цвети, това е Киро. Аз съм Айван. Айван. Така приятно ми е. Айван. Папкаш ли бе? Нещо много яко и аз не знам как се казва. Така е, беше курти, двама възрастни кемпери сок, за 5 минути 230 пъти. Ти ги разбиеш. Сам я сглобява за половин час. Толкова бех научил на всичко. Забави си някакви парове. Той веднага се пълни. Приятелко, ще кажеш ли здравей на камерата? Я махни. Те е страх от камерите. Страх те от камери? Странно за момиче да е страх от камери. Греби, Робе. Хапнахме малко, събудиха децата. Ние решихме, че ще откраднем на техния съсед кану. Те ни го Каяк. предлагаха. Така де, те ни го предложиха, ние си го поискахме. Все тая. И в момента Стефито гребе. Аз си се воскам, почивкам си, събирам тен. Слънцето е адски силно. Даже честно казано малко искам да се топна във водата, защото... Да, ето може да видите Стефи как се мъчи. По-бързо, по-бързо. Еми, приключихме почивката, пътешествието. Скоро пак. Скоро пак, да. Скарахме си много яко днеска. Много. Напече на яко слънцето и двамата бяхме като бити по едно време. Поне къмпинга беше много як и имаше абсолютно всякакви удобства. Можахме да се изкъпиме нормално, да стръгнем като бели хора. Не се налагаше да пътуваме с банските и така нататък, както щеше да се случи, ако не бяхме на този къмпинг. Бяхме на гости. Ако не бяхме на гости, да. И така. Нищо другия път с тях на караваната. Еми те така казаха, така че Обещано. може, Им печатка обещано. може да си купим и ние на каравана и да почнем да... По-скоро кемпер, не каравана. Ще си купим дошко, ще си купим. Пари като месец. Да. Иначе аз изкарах много яко. Пак казвам, това беше... Ако не един от най-хубавите ми рождени дни. Какво? Не си противоречи. Беше казал няколко пъти, че е най-хубавия. Най-хубавия рожден ден беше това. Дай се постарам. И нямам какво да кажа, смисъл, аз изкарах мега яко.
Така че, Щастлива, че си щастлив. да, ако клипът ви е харесал, абонирайте се, чакай, че не се виждам. Абонирайте се, харесайте или там правете каквото искате. Коментирайте. Не ме вълнува много, но четох, че трябва да ви карам да го правите. Така.